Когато дойдох в Германия, една моя колежка от университета тук имаше един много хубав стикер на нейния лаптоп. На него пишеше: архитектурата е там, където си. И затова най-вероятно ти, който или която в момента ме гледа, а освен ако не си в дивата природа, се намираш в някакво пространство, което е архитектура, което е създадено от човека и което влияе на теб и на хората, които са около теб. Чърчил има един известен цитат, в който е казал: ние оформяме нашите градове, а след това те оформят нас. Затова материята на архитектурата е толкова важна за обществото, а много малко хора я разбират. Затова с тези канали се целя в това да разкажа тази наука или изкуство или нещо между двете, което е много интересно. Ако се интересуваш от трендове в дизайна, как се работи с архитекти, каква е професията на архитекта, какви инструменти използваме, какви софтуери използваме и всичко свързано с тази материя, последвай тези канали. Най-вероятно, ако до сега си ме виждал онлайн, ме познаваш в ролята ми на професор, но тук ще се запознаеш в ролята ми на архитект. Аз съм такъв, лицензиран в Ландхесен, Германия. Ще ви разкажа за професията, за всичко около нея и още много интересни теми. Надявам се да ме последваш и да се запалиш по различните теми.